Сега ще ви покажа набързо машината. Вътре е доста шумно. Не знам дали ще се чува. Това са въздушните бутилки за стартови въздух и въздушни компресори. Това е главна машина, главният двигател. Надолу имаме още две палуби, които трудно се виждат. Тя ще покажа от тук. Две и на най-долната площадка. Тук е междинната площадка и тази е главната. Ето го главен двигател. Тук те са дизел генераторите. Това е 3 дизел генератора. Само номер 3 работи. И влизаме в CPU-то. Това е CPU-то на кораба и почваме с дисплей за управляващите системи. Това е на котела, а тук е главен двигател. Се виждат различни параметри. Тук имаме горивна система, параметри на главен двигател, почва дизел генератор 1, 2 и 3 дисплеите. Тук имаме управление на шафт генератора, вал генератор. И тук е газовата вече система за подаване на газ, приготвяне на газ, защото тя е втечнена и е при минус 140 градуса. Така. Ето тук на тази страница може да видим температурата в танка. Най-отгоре е минус 122, най-отдолу течното е минус 146 градуса. И това е общо взето. Контрол панели, пак управление на дизел генератори, зацепване към шините. Нищо работа. Управление на главен двигател, старт, стоп, ходове. Това е елементарно.